Здравейте, аз съм Виктор, а вие сте с Виктор БГ Gaming. И днес започва петият епизод на оцеляване с Крум в Майнкрафт. Отново е Крум при мен. Да. Кажи здрасти. Шести епизод е, между другото, не е пети. Пети? Шести. Как така? Кога стана 6? Не, пети е. Добре, аре, както кажеш. Добре. Не помня. Да, както и да е, ще проверим кой всъщност е прав после. Мисля, че съм аз. И днес имаме къща, която е построена извън кадър. Аз не построих, защото ти беше... На тебе ти беше зле връзката в нета. Мислехме, че записваме, не записвахме, на него много му лагеше, такива неща. Да, И да. много хубаво. Така, ето нашата къща, която беше построена извън кадър. Аз се построих, бе. Беше построена. Кажи горе какво има. Така, има две тук легла, печки. Разбира се, както виждате, има едни стълби, където ще отидем след малко. Тук има различни... Как да го кажа? Между това са някои неща са от села. Тези бамбуковите неща, всеки знае как се взимат. Правят се с паяжина и бамбук. Кои? Тези скелета се наричат на българ. Да. Да. Аз не знаех, че се правят от такова и от паяжина. Бамбук се правят. И паяжина си трябва... Тук има... Паяжина и 6 бамбук, мисля. И това ти иска... Това е такова... Как се казва? Шивачна машина и такива неща. Горе... Имаме цяла стая с... Тоест целият етаж е пълен с най-различни честове, в където не сме си слагали. Не, пак дойде този гадняр с славите му. Как се нарича той? Пак ли дойде? Wandering Trader, що? Да помагам. Ей, то влезна вътре в къщата. Чакай, с брадвата ще почна да го убия. Аз убих и ламите му. Аз го убих него. Така, дай да сложим в честа някакви неща. Оп. В първия чест. Чакай. Това ще е честа за кожа, това ще е честа за въжета. Така, аз имам инструменти, да кажем. Може би ще... Аре, Вики, ела да купаем, защото ни трябват някакви неща все пак. Камък и такива неща, бе? Не, айрон. Тук някъде ще си почнем мината. Ами, къде искаш да я почнем? Затвори ли вратата на къщата? Не съм. Така. Ето затвориш. Или искаш да потърсим някакво място, откъде да почнем? Аз предлагам да си почнем наша. Както ти прецениш. Ама нямам торчове. Имаме ли в къщата? Аз ще направя, имам пръчки и такова. Супер. Така. И ние няма... Аз поне. Има един стак и да слагаме в ръчичката. Колко? Един стак. И мисля аз да копая камък. Да, ако искаш ти... Абе, защо струши торча? Аз ли го струших? Да. Такова, ако искаш, почини и тук, не така напред, пази се. Пази се. Не така да купаш камък. Примерно, опа, чай, че някаква купа има тук брат ми остава. Ей, насам, примерно, почини да купаш камък. Ей там. Ей, така, и аз ще продължа минути. Аз ще ми дадеш малко торчове или? Колко малко? Както ти прецениш да имам. Копър. 10? Да. Ето. Ето тук си оставаме 2 торча. Да имаме някаква светлина.
Брат ми като игра в сървъри винаги ексрейва. Нали знаеш какво е да ексрейваш? Не. Да таковаш, да играеш с... и да виждаш всички роди около тебе. Ти ми беше казал нещо такова. О, въглища намерих още. Вземи. Вземи ги, да имаме. Чакай да си сложим още един торч, ето тук. Ами аз намерих копър ли се казваше това? Зависи. Едно, което е... такова, зелено и оранжево. Да, копър. Раф копър. Раф копър. Рол, аз по-английски... Както помните от видеото ми, където играх Акинатор, играта Акинатор, английски ми не е най-добрият предмет. Да, но гледах го, точно това видео го гледах. Да. Пише някакви неща, най-базови неща по английски и той вика, откъде аз знам. Буквално. Ще кажа не. Да, ама и колкото и с моя английски аз да не знам нищо, пак познах, ако не се лъжа, всичките или почти всичките. Не, това ме не позна Рачков и още някой не позна. Не, Рачков го позна със сигурност. Не го позна. Или изписа някакъв и после ти изписа като други възможности ти изписа Рачков. Обаче не ти го изписа на първоначално. Най-напред. Но аз много просто от един мой много любим канал го гледах това. Айде беге. Да. Не се опитва да се познае Ивайло. Да, го позна. Аз дори скалата познах там. И мисля, че... Искаше да познае това. Искаше, мисля, че Слави, мисля, че трябваше да познае. Да. Другия водещ. Нашето видео вече от 7 минути. Кога мина това време? Айрон. Не знам дали се вижда от нашите зрители, ама вече 7 минути минаха от видеото. Не се вижда, като го гледат, даже не се вижда. Ти не си ли преглеждаш видеата преди да ги качваш, бе? Абе, какво правиш при мене? Така просто си минавам. Да те видя. видя. Просто минаваш, да. Да се видим, нали си минавам. Къде те е въглища? 48 въглища. Майко. Ма чувам прилепи, което знае, че мога да се падне в пещера. Това да падна в пещера аз не искам, понеже не обичам пещерите в Майнкрафт, като са гадни. О, лапис лузулия. Навънка вали. Добре. Не говоря в София, а в играта. Защото... И в София не е най-хубавото време, поне така смисля. Защото цяла нощ валя. Гърция, много готино. Да, той в момента е в Гърция. Да. Също преди да свършим видеото, искам да ви пожелая приятни празници, тъй като утре е Великден. Утре е Великден. О, да, боже, чупи ми се. Имаш ли крафтинг тейбъл? Не. Имаш ли дърво? Не. Не, имал съм. И винаги по някакви празници аз съм болен. Това е при мен така. Преди Коледа, след Коледа винаги съм болен. Сега преди Великден болен. Браво. Перфектно. Ама само покашлям, иначе не е чак толкова зле.
Винаги съм или с грип, или съм с такова, как беше, гнойна ангина. Така, добре. Аз не знам какво да правя, затова айде в къщи и в следващото видео, където ще, т.е. утре говоря, утре в играта, ще... Вики, аз след това трябва да го запишем и аз ще трябва да спра. Да, аз може би ще кача 4-ти епизод, това е 5-ти. Ау, скелет има. Къде? Точно около къщата ми. Излизам. И крипър. Гледай да не те взриви крипъра, защото... Не крипъра, такова, как се казваше? Гръмна ли? Не. Не бе, това другото. Да обикаля, аз ще го целя от някъде. Това другото как се наричаш? Добре, в чест рума ще сложа някакви неща. Каквито са. Аз да го видях къде. А къде е крипъра? Не крипъра, това чудовището, как се казваш? Зомби? Ами не знам. Аз не им знам имената, аз знам как изглеждат, как всичко, ама... не знам. Само да ви кажа, може би ще кача видео днес, 19-ти. Ще кача този клип, може би на 20 или на 21. И после другото на 22, на 23, на 21, не знам. Зависи. Аз ям 20 пържоли. Сега ям малко да се втори. И ако искаш да излезнем навън, да излезнем навън и да кажем чао. Не. Чакай, трябва да ги убием ти. Да, ама 12 минути видеото. Аз нали можех до 15. Да, помагай. Да помагам. Оттам ще казваме чао. Отвътре. Влезли вътре бързо. Затвори. Затвори. Така. Затвори. О, добре. F1, F5 и още веднъж F5. Благодаря, че изгледахте това видео и до следващия път.